Здравейте, скъпи динозаври, аз съм Тирекс 37 и добре дошли в последното видео. Както и да е, извинявайте, че съм стресирал малко от вас, като казах последното видео, но днес е последният нощен влог. Днес сме точната дата, 3 ноември, и ще бъде последният нощен влог, който ще направим. Спомняте си кой е първият, нали? Заснехме го преди куп от месеци, на 15 април. Както и да е, днес е последния нощен влог за тази година и той ще бъде специално отчетен, защото ще се занимаваме с последното животно, което може да бъде видяно масово през нощта към по-късната есен в продължение на няколко седмици. Това, скъпи динозаври, е Furficula auricularia. Ще говорим съвсем след малко за нея. Както и да е, днес ще търсим криещата се охоласка, която зимува. И е много интересно да се види. Защото времето навън е студено, нали? Не сме като през лятото, края на юли. Взимаме тези неща по фенерчето. Не знам доколко време ще работи това фенерче, отдавна не съм го зареждал. Защото не сме имали много нощни влогове тези дни. Бях зает.
Така. Сега, часът е... Колко е часа? 6:50 в момента. И е... Внимателно... Ставаме така. Един момент само да сложа. Ето тук. Важните неща. Про кутийката в джоба. Потегляме напред. Окей, окей, скъпи динозаври, така. Ние започваме нашите първи обиколки тук. Започваме като проверим търсещите за място за зимуване обикновени охоласки. Фурфикула аурикулари. Започваме. Така. Скъпи динозаври, първият екземпляр. Ето това. Ха. Това е фурфикула аурикулари. Сега тя какво прави? Тя търси тук място за зимуване и понеже е нощно животно, го търси през нощта. Излиза през нощта. Това е женска. Ето какво можете да видите. Не от единствените, които могат да бъдат намерени тук. Ама чакай светило, че не се вижда. Давай се. Това е женска. Да, това е женска. Ето, държи. Да. Този вид има навика да впръсква лошо миришеща течност към нападателя си, да. Ето я. Вземи и няколко снимки, сега е времето. Какво правиш? Не мога да разбера. Абе, тук е много тъпо се натискат тия копчета смутани. Ти просто не умееш. Не, ти засне снимки вече. Край, достатъчно. Дръж се. Сега, осветявай в нея. Стави. Скъпаните кутки. Айде, давай, дай. Колена, къде са тия тъпи? Скъпани кутки. Ако ти беше скочила... Да. Събира, чакай, така. Чакай, искам да я взема и да я премеря. Чакай. Така ще държа, ти си я взема. Така, това е първият екземпляр.
Той може да е малко труден за премерване. Но той е точно... чакай, че не виждам колко. Има красиви оранжевикави цветове. Главно е ръждива. Но е точно 14 мм. Сега женската... Ето, тази е женска. Търси място за зимуване. Определено. Продължаваме напред. Чакай, не го... Продължаваме напред. Сега снимаме. Сега. Място, защото те могат да бъдат намерени много, нали? Да. На различни стеноподобни места. Така, скъпи динозаври, охоласките обичат места богати на стени и грапави укрития, където могат да се скрият. Те се крият или под камъните, или под корите на дърветата. Но за да ги намерят, те преминават през постройки. Митсубиши Еклипс Крос, видя. Не, така, хай. Хайде. Така, скъпи динозаври. Нататък. Да, значи ето тук. Може би их беше по-вероятно да намерим. Къшните паяци. Може да снимаш от по-близо. Някакъв голям паяк. Това е малкият къщен паяк, ако мога да съм по-точен. Чути. Това е малкият къщен паяк. Значи тук няма, така че на другите места може би би могло да има. Нали? Става. Thank you.
Сега няма тук. По принцип има. Не. Не. Значи, те най-вече излизат през нощта. Те се крият през деня и докато... Не. И докато... докато е нощ, те се активизират и търсят добри скривалища, докато са. За да изпаднат в хибернация. И на следващата пролет да се събудат. Точно за това е този нощен влог. За тях. Тук. Не виждам скъпи динозаври. Те обикновено пълзят по стените доста бавно заради по-ниската температура. Сега е около 10-14 градуса през нощта. Точно поради тази причина съм облечен. Сме облечени с якета. Ще бъде добре. Ме къде? Искам да я кажем, който надолу и след съседа. Така, ще бъдем здрави. Сега сме максимално въоръжени с остър поглед. Да видим абсолютно всички уголаски. Обикновената. Да игнорирайте концерта по-нататък. Да. На стадион. Защото е изключително посадък. Има ли нещо тук? Сега ще видим надолу. Не. Няма нищо интересно. Защо не можем да открием втори екземпляр от вида? Ами... Не ми е известно. Така че... Да продължаваме.
готово. Айде. Така, скъпи динозаври, сега. Охоласките, които се крият тук, са сравнително много. Сега, те обичат тези места, защото са в близост до дървета и могат да се открият сравнително лесно. Сега, друго е тук историята. Сега, те търсят също така и постройки, освен под дънери и камъни и под кората на дърветата. Те търсят постройки, в които да се скрият и да прекарат зимния период. Често съпружеската двойка остава заедно и презимува заедно, което е доста социално поведение за насекоми. Както и да е тук, покрай тези стени понякога се наблюдават екземпляри, които се катерят, особено много през есента, когато вече температурата започва да се понижава. И много околаски вече намират своя дом от различни предмети, материали. Затова те имат тук близък достъп до дърветата и се декатерят на тях, така че ще направим сега това тук. Това са набор от къщни паяци горе. Мога да преброя поне 6 или 5, но можете да ги видите, ето всичките тук. Почти всичките тук са от едно семейство на кръгоплетните паяци. Точно така. Това са кръгоплетни паяци, чакащи за плачката да дойде. Те са особено активни през нощта, когато застават на паяшината и чакат плачката да дойде. Тук виждам много, които са застанали на едно място, но те не са ни в момента мишена. Не сме дошли да го продаваме. Тръгваме за похуласките. За фурфикула аурикулари. Айде. Не изключвай още. Сега ето тук много добри места за открития семейство. Фурфикулиде у нас е представено с малко представители, но главните са Фурфикула аурикулария и Фурфикула смирненсис. Ще видим на там. Така. На свети ъглите да видим. В ъглите? В ъглите няма нищо. Се вижда, като има обикновено. Както и да е тук. Тук не се вижда особено и няма по принцип. По принцип тук можете да откриете много. Много плоски. Жалост не откриваме никакъв. Така че аз се чудя защо. Натам. Че ако искаш на по-осветено да отидем. Какво напи не може? Ма ти нищо не светиш. Това аз виждам, че няма. Много набързо. Така не се вижда, нищо не мога да заснем.
студенове, доста. Студен вятър ме пронизва, така че скоро ще е време да си ходим. Хайде, видим. Хайдете да тръгваме. Снимай, снимай. Къде на там вървиш сега? Снимаме се. Ами, че трябва да ходим. Чули? Да. Ще ме чакат, айде. Това не е никакво снимане, какво прави се? Давай. Айде, това не е снимане. Са глупости. Не са глупости, но ако намерим.